Привет! Вие сте с YouTube каналът на HiCom. Аз съм Геро и днес сме ви подготвили ревю на един малко по-компактен телевизор спрямо последните, които разгледахме. Зад мен е Hisense 55 E7 NQ Pro и ще поговорим за това каква картина, какво аудио и какви екстри може да очакваме от него. Нека видим какво предлага модела. Ако сте гледали последните ни ревюта на Hisense телевизори, сигурно ви е направило впечатление, че там моделите бяха по 65 инча, докато този път имаме 55 инчов дисплей. Мисля, че е важно да разгледаме един по-малък вариант, защото не всеки може да намери място за по-големия, а и за него необходимо да сме по-далеч от екрана, докато този може да бъде поставен в стая с по-малко отстояние. Както и сами може да се убедите, картината тук е просто зашеметяваща. От една страна това се дължи на Quantum Dot Color технологията, която насища максимално цветовете и ги кара да изглеждат като живи. Освен нея имаме и локално затъмняване на целия QLED панел, което не само елиминира тези бели светлинни оттенъци, които виждаме при някои телевизори, но и прави черното по-дълбоко. Това на свой ред кара изображенията да изпъкват още повече. Операционната система, която виждате в момента, се нарича VIDA OS. Интерфейсът е много интуитивен и лесен за навигиране. Сегментите са ясно отделени, а тук има един дълъг списък с апликации, където ще откриете всичките си любими приложения, включително YouTube, Netflix, Disney+, Max, Amazon Prime и много други. Ето така пък изглежда дистанционното, което идва в комплекта с телевизора. Както виждате, съвсем стандартно изпълнение. Въпреки това имаме Quick Action бутоните, които ни отвеждат до най-популярните приложения и апликации. Освен с дистанционното, тя може да бъде управлявана и с гласови команди. Като впечатляващото е, че успява да разпознае от първия път какво и казвате. Дори да не е на перфектен английски. Hisense 55 E7 NQ Pro е създаден да бъде професионален избор за всеки, независимо за какво бива използван. За киноманите има Filmmaker режим, предназначен да намали обема на постпродукционната обработка, прилагана към филми и телевизионни предавания, така че да се наслаждавате на съдържанието, както е предвидено от режисьора. Наличен е и спортен режим, който с помощта на изкуствен интелект успява да ни накара да се чувстваме сякаш сме на стадиона, а не на дивана. Специално внимание е отделено на всички любители на видеоигри, понеже гейминг режимът поддържа скорост на опресняване на екрана от 144 Hz, което позволява повече време за реакция. А пък AMD FreeSync Premium стандарта превръща лага и смущенията в далечни спомени. Dolby Vision на свой ред обогатява визуалното изживяване заедно с всички останали HDR стандарти. Има дори геймбар, който предоставя бърз достъп до метрики, като кадри в секунда, яркост, съотношение на картината и други. Мисля, че Hisense 55 E7 NQ Pro предлага едно пълноценно аудиовизуално изживяване, като тук по-малкият размер в никакъв случай не се отразява негативно на качеството. Какво е вашето мнение за модела? Напишете го долу в коментарите, ударете палец на видеото, ако ви е харесало и не забравяйте да се абонирате за още ревюта. Чао!